кекси, както виждате, днес играем Minecraft Pocket Edition отново, продължаваме с втори епизод. Както виждате, в момента се стъмва и... Така, ще сложа сега едно легло. Само да видя къде има легла. Къде има легла, бе? Мале, никъде не ги вижда. Ето го леглото, добре, най-накрая го намерих. Да го лепна и така на земята. Мога ли да спа? Добре, мога. Вау. Добре, нищо, че съм на креатив, тук команди не знам дали могат да се използват, понеже нямаше такава опция да включа командите и че предполагам, че няма. Добре, това съм го сложил без да искам ето тук. Така, сега както ви обещах, ще направя покривът, само да оправим тук вратите, като за начало, защото ги оплесках предния път. Ето така, опа, това е много шица. Значи това като почне да троши и чупи до край, което е много гадно. Да се надяваме, че ще бъде оправено за по-нататъка. Аз тук в инвентара нямам, сега трябва да търся гъби. Гъбите предполагам, че трябва да са някъде тук. Ето ги, добре, намерих ги бързичко. Така, сега да оставим вратата. Обърках се. Оставим вратите ето така. И сега да направим покривът, който си нямам идея как точно ще го направя, но сега ще видим. Значи, като за начало ще взема... Къде имаме кварц? Имаме ли кварц? Ето имаме кварц, добре. Само, че ето този кварц ще го сложа така странично. Само, че ще бъде малко трудно, но ще го поставя така. Ето така настрани. Така. Това го чупиме сега. Момент само да не щупа нещо друго, добре. Трябва внимателно да го поставям, че виждате как се чупи. Сега редиме така. Ще бъде малко странна къща, но като за първа е добре. Това ще бъде до тук, това нямаше нужда, но чакайте тъкно да го продължа. Момент. Все още свиквам с движението, но добре се справям, мисля. Така, идваме от тук. Оп. Гледайте сега. Айде, добре. Щупи се веднага. Сега. Трябваше още едно напред ли, бе? Добре. Така. Дайте първо да го направим, пък после ще ги щупиме тия. Съжалявам за тъпите звуци, дето се чуват от папагалите, но... Мислих, че това ще помогне, дето направих, но явно не помага. Ще ги изкарам за следващия път, което... Момент, даже още сега ще ги изкарам. И така вече няма да ни притесняват. Извинявам се още веднъж за тях, но какво да ги правя? Уж, като ги покрия трябва да мъгнат, ама нещо тия са откачени леко и не мъкват, така. Сега чуваме това. Тук чувам паяк и го виждам, преди малко го видях. Така. Сега, оп. Всъщност, дайте това да го пробвам. Само, че... Добро като идея, но искам да е надолу. Момент. Сега ще ви покажа как. Ето така. Да изглежда надолу. Момент. Така. Хоп. Грешка. Чупи, бе. Хоп. Прекрасно изглежда. Така да го направя сега от всичките страни. И след това нагоре ще започна да го издигам. Къща ще бъде на един етаж. Още сега ви казвам, че не ми трябва двоетажна къща, при това, че съм на креатив. Опа. Това. Ето така. Сега така. Ще го направи. От първия път, добре. Чудесно. Момент сега. Гледам си камерата, да не вземе да ми избяга някъде. Опа. Трябва да бъда... Гледайте. Кофти си играе на такова чудо. Хоп. Сега странично. Дай, пръста не ми достига. Какво направих аз? Пръстите не ми достигат, какво да направя? Добре, сега поставяме това от тази страна последно и сме готови. Хоп. Ще завие ли? Да. Сега, да видим така. Така даже става по-лесно. Това се сетих твърде късно. Сега да видя... ще го започна с... какви слабчета да го започна? Ето с тези. След което ще премина към дървените, които са олак ще използвам.
И като за големия финал отгоре, какво да използвам, бе? Ще взема и стълби. И да, така ще го направим. Сега, както казах, ето така. Хоп, хоп. Момент. Да наплескам нещо. Ще е малко странна къща, но какво да се прави? Не ми трябва кой знае колко хубава къща, бе. Хоп, хоп, хоп. Наистина става малко бавно, но търпи се, бе. Айде. Айде, бе. Гледайте ни. What the fuck? За пръв път се случи такова нещо. Като лак, но все тая оправи се бързо-бързо. Така. О, мале. Ама това като е точно по средата и... Ръцете просто не ми достигат до там. Какво да направим? Едва го достиг... Опа! Мръднах без искам. Така. Поставяме. Това може би до някъде е, понеже в момента таблетът е натоварен максимално, защото записвам, играя и така. Но се тая, това не ни пречи. И добре, стигнахме до тази тук част. Сега само... Забравих къде трябваше да поставя такива, бе. Ето тук. След това ето тук. Ето тук. И така, готови сме. Сега да преминем нататък, като продължиме с OAX лапчетата. Тях ще ги слагаме и сега ще видите как. Така, редиме. Опа, тук ударих някъде. Момент надолу да таком да е точно срещу мене. Хоп, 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 хоп. Мале, така, много мразя. Не знам вие дали мразите да сложите слабче на криво, но аз изключително много мразя. Освен това, не знам как е станал първият клип. Ако качеството е малко лошо, се извинявам и сега, и там съм се извинил още в предния клип, защото начинът по който записвах видеото беше като портрет записан клипът и това е малко гадно така, защото аз не знах, че трябва да се направи специална настройка това, че да се записва, нали, както е в момента на Landscape, а той е било на портрет и надявам се това да не е повлияло много на качеството. Така, хоп, от тази страна. Отвърте да го отбелявам ли? Нямам идея. Момент сега. Сега трябва да сложа. Всъщност трябва да сложа слабче. Чак къде го плоснах това. Трябва да сложа и да не искам и... Опа! Тук имаме проблем. Добре, ще писе, бе. Така. Чето така. Така. Пак праснах май някъде слабче. Еми се тая. Нагоре. Покривът ще стане малко грозен, още сега ви казвам. Но какво да се прави? Айде. Ето така. След това редиме тук стълбите. Хоп. Така леко целият от дърво, но мен така ми харесва, бе. Аз обичам дървото. И... Оп. Айде нагоре, бе. Така. 3 часа го целя. Хоп. Опа. Не, нагоре или надолу? Се тая накъде. Добре, направихме го това. Сега само да оправим отвътре. Така. Отваряме. Ето къде съм лепнал едно слабче. Хоп. Опа. Това няма много значение, то важно, че отвътре да е гладичко. Ето така, оная там част не се вижда. Това е, както виждате, къщата отвън е готова. Сега не остава само да я довършим отвътре, което обаче ще го направим следващия път и за сега мисля, че къщата изглежда страхотно. Само и тук мога да добавя малки детайли, като да речем това момент само преди да приключиме. Искам да добавя оградка и след това да вземе къде е моят любим предмет. Не е любимите, но един от любимите. Ето го, глоустона. Та слагаме ограда, слагаме глоустон, така. И от външната страна ги лепне, хопа. Хоп. Да, от външната. След това може от вътрешна... Ай така, чакайте момент само.
Така, ще го направим това само отпред, пък ще го направя без да го стивам от зад. Така. Така. Това няма значение от къде ги пукам. Айде. Така. И последен детайл. Това нещо. Хоп. И да. Ей, това ще бъде осветлението за къщата ми. Надявам се да ви хареса.